И така, добро утро на всички. Добре дошли в ден 3 нашето пътуване в Гърция. Времето тук е абсолютно отвратително. Ние отиваме на закуска, която беше отложена с 1 час. Лично аз сега умирам от глад, не знам за другите. Момчета, гладен ли сте? Да, бе. Точно така. И да, дано времето се оправи по-нататък, но за съжаление в момента е изключително гадно, вали малко дъжд, тук някакви хора правят някакви работи. И да, се надяваме днес програмата е много добре, ще ходим до Олимпийския стадион, така че ще се видим след закуските. От ден 3 се включваме с Влади и неговите пянски истории. Влади, може ли да разкажеш може ли да разкажеш какво точно се случи днес и защо се натряска? Особено после не държи много фото. Нещо по-интересно случи ли се с теб? Да, беше много яко, пивахме си, празнувахме Левски победители, само Левски да се знаете. Вчера за първи път вземахме и празнувахме така хубава победа в едно красиво барче в Гърция, тук минути 90 човек. И така беше бомба. Добре, Влади. Ето го господин Пангоге, Fit of the Day. Как се пасва? Идеално. Добре, нещо по-специално за ден 3? Не. Обаче имаме нови лица в влога, представи се. Учил съм назад. Момчил от В клас, нашия колега. Нещо по-специално за ден 3, за което си готов? Да спя. Виждате един фонтан, в момента сме в Омония, наркоманския квартал, но въпреки това да не ви плаши. Ето, виждате, всички сме, движим се. Коца, кажи здравей на влога. Макто, кажи здравей на влога. Здравейте. Така, ето, всички тук ходим, така че да. Ето един от местното население. Чат. Вече сме пред археологическия музей. Това, както виждате, гигантски огромен. Чакаме се спъна. Няма представа да ще пода да сня в него. Вече сме в археологическия музей, както виждате имаме една от най-лудите находки, а именно Гърция в бронзовата епоха, междувременно всичко злато. Искам да видите тази жена с какъв статив е, ама ми го взеха. Стандарти. Така, я ще му кажа. Тук има разлики, примерно вижте формите как стават много по-бедни, 2D да кажем, сравнявам с ние, които бяха 3 измерни, имаше там кучета, котки, пчели, житото дори беше много по-красиво от тези, които и тук вижте ни стават веднага ни плоски, никакви такива, това са златните, това са юбилейните, като ги правят, като колонясват някой император и така нататък, така че ето тук ще ви ги направя тук да ви ги снимам да ги покажа всички. Това всички монети страхотни, има от златни до бронзови, големи, това малки. Това са юбилейните, обикновени са още по-така недодел. Ето списък, за да може да си го паузирате и да видите абсолютно всички монети и какво къде представляват. Така, включваме в музея на цифърското изкуство, уважаеми приятели. Виждате доста артефакти, вазички, глупости. Златото всъщност е и там. Чакайте да го видим. Тук.
много мъртви неща, но определено малко скучно сравнение с другите, макар че тези накити са доста хубави, заслужават си. Чакайте. Това е гигантският олимпийски стадион. Много добър, направихме си малко снимки. Реално е така мога да виждам всъщност какво снимам, как снимам, но не мога да изпълня главната камера. Всъщност това е point of view на бягане на Олимпийския стадион. Ето го логото, ето там. И изключително невероятно. Супер готино. Чакайте, нека да обърна камерата да видите. Ето, уважаеми приятели, също да виждате какво аз виждам. Това си през 2004 година. Вие бягате тук и печелите олимпийски медал. Ето видите, други хора всъщност, нека се присъединим към тях. Хай! Ето виждате, кефът ни са абсолютно всички. Малко бягаме сега в другата посока, но нищо. Да, това общо, другите искат да бягаме, ще видим дали ще стане. И така, чат. Всъщност, ако може да забележите, нашите хора тичат и там. Виждате. Малко бавно. И не много си некса. Ай, момчета! Ай! Може би не трябва да креща така, но... Бърз апдейт, в момента сме в нещо си, да знам, казаха, че има нещо за фехтовка. Сега да чекаузем, да видим този музей. Буквално тичам. И оп, нека да видим какво всъщност има. Няма нищо. Господин Комахата за Бога. Дайте господин Михайлов и госпожата Инсуча Кънчева. Ето, естествено обаче всички знаем за тези олимпийски игри. Юдо Олимпи. Естествено в момента търсим плакат на тези в Токио. Всички знаят защо. Напишете долу в коментарите защо. То реално видим, само аз знам защо. Но... 2021, не? Оп! И ето, може би, нещо, за което ние сме дошли. Пекин 2008. Един момент само да обърна камерата. Така хора, лекичък, бърз апдейт относно познайте го и познайте какво се взе. Точно така. Плакатът ще бъде залепен на нашата стена и също вие може да го видите точно сега. Така, надявам се монтаж да се водил, но... Okay, so guys, today in another episode of my fencing journey, we're going to try the saber with Coach. Hello. Hello. So, what's your name, Coach? Thanasis. Coach Thanasis, thank you. Nice to meet you. I'm Kalyan. Yeah. So. Very good. Very good. Yeah. Right? There you go. That's what we do. That's what we do. The same spirit. Yeah, you know. Do you know? I don't like play because I know. Do you know Maya Chamberlain? Yes. Yeah, she beats actually Ioana Ilieva now. She can very with everywhere. Yeah, the six like pack, this, yeah. yes. Yeah, I know it, yeah. Okay, so how do you take 6 in saber? Like this? 6. We don't use 6. Yeah. But yes, it's like this. If you can say that you can take 6. Yep. I come from here. Yep. And you come like this. Yep, like this. Like this. Okay. Yeah. And you can touch me like this. Yeah. Yeah, no, because in Epi it's like... It's like this top. Yeah. Top. Yeah, exactly. Okay. So because in Epi it's going to be it's different, you know, but something like this, and then we're going to attack with the point. So Yes. Yeah. So yeah, that's it. So what you want? You want to take a fourth parry? Fourth, how is fourth in Here. Here? Oh, Yeah. here. You have to. Oh, with the guard. Yeah. Okay. With the gun. Okay. And then And the 5, the same. With the gun. with the guard here. With the gun. Okay. Yeah. And the third here. Here.
younger position. Younger. Uh-huh. The third, the third, is younger. Yeah. And the second is if I come from down, Yep. it's look like this. Yeah, like that. Okay, so Yeah. That's the Paris. yeah, okay. And for riposte, I should riposte with like the tip, like in épée, or just with the whole weapon? Because Yeah, with the whole. with the whole. Okay, so Yes. yeah, I know. If you take a third party, then First was that Yeah. here, yeah, Huh? younger. yeah, like this. If you take a step, right? Yeah. With like Yes, this. yeah. Yeah, okay, Yes. Don't different. okay. Yeah. And if I go fast, then no. It's the pen. Yeah. Yeah. Yes. Okay, thank you. That's it. Yeah, because but like I see For the camera, yeah for the camera. Okay. Guys, wait, Alex. That's why the back from muscle. Oh, you're a fencer? Yeah, but Pen. Epe. Okay. It's not. Epe is not a fencing. It's something no, else. no, no, It's no. something else. we have we have here Saber Cater. Don't listen. Is this your family? No, this is my camera. Camera. This is your camera. Do not listen to this. Epe is the best. Yes. Write down in the comments your favorite Epe fencer. Okay. And your explain why Ioana Ilieva is the best fencer. She's a really good player. Nice to meet you. We need to start the. Yes. Thank you, coach. Thank you so much. Very much. Thank you. And good luck. И така, хора, пореден бърз апдейт. Сам съм, в смисъл буквално съм сам, защото малко обърках нещата и всички стръгнаха без мен на стадиона. Аз останах лесно на Бруно Сабия. Сега с Google Maps се прибирам към хотела, плана е там да се срещнем с останалите. Евентуално да ядем някъде, те да отидат за риба. Сега съм в някакъв парк, през който не минахме и всъщност аз не знам смисъл нали къде отивам, аз се срещам с Google Maps. Така че ще ви оставя, защото буквално имат по два пътя и не знам на кога трябва да отида. Така че да, чао, ще се видим в хотела. Малка промяна в плана. Тотално се изгубих. В смисъл, аз и нямам представа къде съм. Тук някакви хора минават. План Б е да се пребера с метро. Питах две жени, всъщност на къде е метрото. Те ми казаха, но те самите и те не знаеха. Така че сега просто ще пребера с метрото за една спирка. И да, ще видим как ще стане. Апдейт, чакайте. Официално в метрото. Возим само за една спирка. Хората ме гледат малко странно, защото очевидно никой не си влогва. И да, това е общо взето. Много яко. Здравейте от нашата последна вечера в Тина. Пешо е тук до мен, Пешо, като интересна влога. Сега нека да пробваме. Снежанката между другото всеки ден се намалява. Да видим поне дали вкуса и става същия. Окей, ама има малко копър. Аз копър не обичам. Ама няма проблем. Ще му дава соса, ето вижте само за размера. Добре се там. Видяхте го. Така, здравейте хора, включваме се от парламента. Ето го парламента. Виждате има някакъв много готин фонтан и парламента е и тук. Зад нас върви цялата ни група, с изключение... Ай, момчета! Снимките са в... 5 лайка изкачвам в фонтана, чат! И да, това общо взето. Яко е, свършим и малко коментар на телефона, но да ще се справим. Кого бе? Бати гълба. Чат, искам само да видите гълба. Оказа се, че има няколко парти, смисъл аз нереално не исках да ходя на него, аз исках за сладолет,
но някак си сега сме в един парк, който аз не съм бил в него, в смисъл за първи път съм тук. Другите май са били тук. Кот са били си тук преди? Бяхме и знаем за партито да отиваме натам. Да, и сега отиваме към това парти. Не знам чувате ли музиката, аз лично я чувам. Пишете долу в коментари дали чувате музиката. И да, сега ще се включим. Ще се включим от партито. Гледайте какво става за въдълбър, дами и господа. Некви хора тук постоянно се движат, танцуват. Чат! Кажете здравей на Бога! Чакайте се приближи повече към това. Тук има некви хора. До сега е било на пауза. Майка му Сепи. Изключително това е било нещо като техния център.